Здравейте! Аз съм AlexFX, собственикът на CreeperCraft София. Това е Minecraft сервер. Днес ще ви покажа как да използвате SMS магазина. IP-то на сервера ще го сложа в описанието също така. Вече разполагаме с SMS магазин, с който може да закупувате итеми, права, права, пари, може да си взимате ингейм пари и да, ако сте банати, да пустите му базен бан. Сега ще ви покажа как действа SMS системата. То влезнете в новия сайт, който е creepercraftsofia.org. SMS магазин може да го намерите или като цъкнете на това копче, или може да отидете в форум и да натиснете тук. Задължително е да акаунт ви да е с абсолютно същото име, което сте в играта, за да може да ви бъдат добавени нещата. За да се регистрирате тук, просто трябва да се регистрирате в форума, който ще покажа на секунда. Като отсъкнете тук на регистрация, регистрирате се и може да ползвате SMS магазина и също така да следите новините в форума, ако имате въпроси да питате и да използвате като цяло форума. Така, сега ще влезна. Така. Аз имам 154 кредита. Първо ще ви покажа как да заредите, как да си вкарате кредити, с които може да си купувате всяко едно от тези неща. Зареждането от 2.40 и 4.81 е също, само номер е различен. За 2.40 е 10.92, за 4.80 е 10.94. Така. След като изпратите SMS, примерно 2.40 на кратък номер 10.92 с текст CreeperC, ще получите код, подобен на ето този. Копирате кода или го преписвате и натискате за кредити. Така. От 154 кредити ми станаха 178. Така. Важно е само да не объркате, ако сте изпратили от 2.40, SMS от 2.40, трябва да го въведете тук, не в 480. Така, след като вече сте заредили с кредити, си избирате нещо, което искате да си закупите. Може да си закупите някой от правата, някакъв префикс, може да си вземете ингейм пари. Ето сега ще ви демонстрирам. Например, сега в момента аз имам 2100. Ето да кажем, един кредит се равнява на 10 ингейм пари. Да кажем, аз ще напиша 5. И както виждате, 50 вече имам с 50 повече, 2150. Ето, махме си кредитите с 178, стават на 173. Сега, предметите, които може да закупувате. За сега ще добавим и нови иначе. Сега, ето тук ги пише. Енджантната златна ябълка плюс обикновена ябълка, подарък, легендарен меч и диамантен сет с Protection 4 и Unbreaking 2. Да кажем, легендарния меч, ако си го закупите, просто цъкате така и той ви се появява в инвентарито. Обаче е задължително, не че е задължително, но е препоръчително да имате място в инвентарито, защото ако си закупите нещо, когато ви е пълно инвентарито, няма въобще да го получите това, което сте си закупили. Правата, от тук може да си закупите Game Mode 1, да имате Game Mode в сервера, Fly, да си може да сменяте ника, Head, да може да слагате някаква шапка, Workbench, Kit Firework и така нататък. Скоро ще добавим и нови ранкове, които може да си закупите, които имат повече права от другите.
И unban единството, което не съм показал. Unban системата, като тук, ако сте баннати, тук трябва да напишете защо сте баннати и защо искате да бъдете баннати. Ако сте баннати за хак, най-добре, ако бъдете баннати, не го ползвате повече, защото пак ще бъдете баннати. Хака се следи много в този сервер, да не се хаква. Така, това беше всичко. Надявам се, че ви харесва. Ако имате някакви коментари, може да ги напишете. И така.